Здравейте хора, преди да започнем този клип се извинявам за ехото и за дъжда. И не знам защо едната ми пуза, тази или тази, е по-голяма от другата. В този клип ще изпробваме ето тази маска за черните точки. Вие си хоро? Тя идва в такава кутийка. От тук се отваря и ето я самата маска. Ето я. Както може да видите, аз вече съм я използвал, но искам да ви споделя как ми действа на мен и дали работи въобще. Ще гледам ето там, защото там имам огледало. Намазах хубаво само тези части, защото само тук имам черни точки. И сега трябва да изчакаме 20 минути да изсъхне. Вали дъжд. Дъжд, вали, вали. Искам да споделя, че тази маска се отлепя. Пробвал съм я и преди. Много-много не работеше. Но сега ще видим как... какво ще стане. Закупих си маската от... къде беше? От магазин за такива неща. Разбрахте ме. Беше около 6 лева и съм я използвал два пъти. Тоест два пъти и сега трети. Може да се запитате защо снимам банята ми, защото тук намерих хубава светлина, защото вече почва да се тъмнява навънка и тук намерих хубава светлина. Просто колко професионално снимам аз туалетната. Хора, може ли да ми обясните, защо като почна да снимам клип, едната ми буза, мисля, че тази е по-голяма от другата? Защото е с обикновена камера. Иначе в Snapchat, в Musical или в Instagram, никъде не ми е голяма. Да пък защо? Докато седа и чакам маската да изсъхне, тази буза е много голяма, не знам защо. Искам да ви обясня, да ви разкажа. В смисъл, отдавна исках да направя клип как обяснявам за вас. Тоест, има много хора, които вече, когато съм някъде, ме разпознават и идват да се снимат мен. И аз съм... защо? Защо с мен? Какво? Какво да? И се чудя. Защо? Сигурно 6-7 пъти ми се... Тоест, е ставало така, че някой ме спира да се снима с мен и аз съм в шок, защото не съм свикнал и не ми е, не знам, не ми е познал до това и ми е някакво много странно. И ако ме видите някъде и искате да снимате с мен, не ми обръщайте внимание, че съм някакъв, защо с мен, откъде се познаваме, да. С това си, тоест, трудно се свиква. Поне за мен трудно се свиква някой да ме разпознава и да иска да се снима с мен. Защото аз не съм кой знае какво и смисъл нищо не съм постигнал толкова. Предполагам. Сигурно 10 минути чакам вече. Още 10 минути трябва да изсъхне. И връщам се когато изсъхне и трябва да се отлепя. Проблема ми по този клип 100% ще заради тази голяма буза, да и знам защо, но гледат кадрите тук, що как са станали и тази буза ме дразни. Хора, защо? Така кога ще трябва да говоря. В смисъл, заради тази буза може и да не кача този клип, защото не се харесвам. Добре, как и да е, харесвам се, такъв какъвто съм. Такъв какъвто съм, такъв ще ме гледате. И косата на ужасната. Палец нагоре за ужасната ми коса. Хора, мислите ли се за грозни? Това ми е въпросът към вас. Може да напишете в коментарите вашия отговор. Изобщо не знам какво ви говоря в момента в
Докато чакам да изсъхне, просто ми е много скучно. Хора, и не знам какво да ви кажа. И чакам да изсъхне. Искам да се не пуша и стоя. Така ми мое яко ехо. И може да се пере. Така, хора, почвам да отлепям. Защото трябва вече. Еми, има две точици. В смисъл, ето това там. Ето това тук е едната точица. Но не мога да покажа другите, защото не ми фокусирва. Ето тук има. Ето тук има. Малко. Но не може да фокусира и не мога да ви покажа, за съжаление. Сега отлепиме това. Има някакъв звук. Кок. Звук. Не виждам черни точки. Нещо май се разочарова. Съд там черни точки не виждам тук. Това не е изсъхнало. Добре. Добре, това не е изсъхнало. Това на челото. Ух! Хора, това си много яко. Сега ще се приближа, да дойда тук до микрофона. Стойте, да чуете как се чува. В смисъл не знам дали се чу. Еми хора, изпробвахме тази маска. За съжаление, мисля, че не изчаках много. Т.е. трябваше да изчакам още. И от това, което отлепи, нищо не ми махна. Две точици. Но пълен провал. Пълен. Познайте сега какво става. Махвам си това в пръстите. Само тази маска. Отвори се обратно. Тук. Аре. И познайте. Чао. Еми хора, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте палци нагоре. Абонирайте се. И коментирайте, споделяйте този клип с приятели, за да видят коя маска да не използват, защото не става. Вече трети път я използвам и трети път не става. Аз бях Диан и от мен, бай!